Знаете ли, че времето не съществува? Ами всъщност, може би сте чували за ентропията. И може би сте чували, че тя е просто сложна дума за хаос. Но това не е съвсем вярно. Нека вземем чисто ново тесте карти. В началото то е подредено по боя и сила. Но ако започна да го разбърквам, бързо разбирам, че има 52 факториал уникални състояния, в които то може да се окаже. Колкото повече разбърквам, толкова по-хаотично става тестето. Неговата ентропия расте. Но до тук звучи сякаш ентропията е хаос. Какъв е смисълът тогава? Ето ви друг пример. Едно здраво яйце има ниска ентропия. Все пак има само един начин, по който може да бъде здраво. Но ако го счупим, всяка част от него вече ще има свободата да полети на някъде. И това увеличава неговата ентропия. Можем ли да върнем яйцето отново в здравата му форма? Късмет! Ентропията има много дефиниции, но можете да я запомните така. Тя е мярка за това каква част от енергията на една система е недостъпна за полезна дейност. Знаете, че енергията не може да се създава и унищожава. Но в нашия свят важи един друг също толкова важен закон. Ентропията на една затворена система винаги расте. По-рано ви казах, че времето не съществува. Причината за това е ентропията. Времето тече напред, само защото това е най-вероятната посока. Let that sink in. Може ли тестето спонтанно да се подреди отново? Или яйцето да се върне отново в здравата си форма? А топлината на чашата с кафе да се върне обратно в нея? Да, просто е изключително малко вероятно. И за да не изпуснем момента за екзистенциална криза, някой ден ентропията на Вселената ще достигне своя максимум. И тогава ни очаква топлинна смърт. Май трябваше на по-хубава нотка да завърши.